Добър вечер. За колко души е резервацията? За 2. Ама искам 8 места. Защо? Да има място за парите си. Мутра си купува джип и му предлагат GPS. Той пита. То казва ли къде имам задръствания? Да, господине. Значи няма да го ползвам. Аз винаги карам насрещно. Мутра влиза в банка. Искам заем. Какъв доход имате? Имам 1 джип и 2 пистолета. Господин, това не са доходи. Зависи кого питаш. Мутра влиза в кантора. Искам най-добрия адвокат. Разбира се. В какъв случай сте? Още не знам. Ама някъде е подготвен. Мутра влиза в магазин. Дайте ми най-скъпата запалка. Заповядайте. 5000 лева. Има ли нещо по-луксозно и VIP? Имаме също и кибърт за 10 000 лева. Мутра купува Rolex и се хвали. Това е най-добрият часовник. Никога не изостава. Приятелят ми. Значи ще стигаш на време за срещите. Просто ще знам точно колко закъснявам. Брато, открих ресторант, най-скъпия в града. Какви са порциите? Не знам, още не мога да си позволя да ям там. Две мутри си говорят. Брато, много съм ядосан. Що бе? Оня ден купих на жена ми диамантен пръстен, а днес я хванах да пия от пластмасова чаша. Мутра кара с 180 и чува по радиото. Внимание! Един луд кара в насрещното по магистралата. Мутрата гледа и вика. Само един! Тук всички са в насрещното! Мутра се хвали. Записах се на онлайн курс. Какъв? Как да печеля милиони. И какво научи? Че авторът на курса вече ми дължи милиони. Ако ти харесва тези вицове, свали нашата най-нова книга Смях с Byte AI. Там ще намериш 404 вица, от класически до най-тъпите, с блондинки, тъщи, байгана, Чак Норис и друга мега герой. Линк в описанието или в първия коментар. Благодаря за вниманието и до следващия виц.